Заради липса на медицински персонал и на желаещи да работят в ТЕЛК, 20 от болниците у нас не са разкрили такива комисии. Това потвърдиха за ново от Министерството на здравеопазването. От днес трябва да заработи новата система за разпределение на преписките в ТЕЛК комисиите, според която решенията ще се издават и само по документи, а пациентите за освидетелстване ще се разпределят на случайен принцип към по-малко натоварените комисии. Условието е всяка държавна университетска болница да има поне по две комисии, а всяка общинска поне по една.